Здравейте! Аз съм Мариана Ветилска, това е България в 60 минути. Сряда, 13 март, от Български пощи предупреждават, че има нова фишинг кампания с името им, за която получават по около 100 сигнала дневно от граждани в кол-центъра си. За това информира и сайтът ни bntnews.bg. Какво представлява измамата? От името на Български пощи се изпращат фалшиви имейли и SMS съобщения за събиране на чувствителни лични данни. Съобщенията се уведомява, че клиентът има пратка, като понякога се посочва произволен номер и трябва да заплати определена сума за нейното получаване. Или освобождаване от митницата, или коригиране на адрес, пренасочване на пратка заради отсъстващ получател и така нататък. Различни са поводите. Иска се обаче предоставяне на лични данни, данни от банкова карта и други такива. Предупреждават от Български пощи. Аз, между другото, също получих такова съобщение, много пренебрегнах, защото не очаквам пакет от Български пощи някакси. Случаите на измама са описани подробно на сайта на компанията, а оттам подчертават, че не изпращат тези съобщения, не изискват по имейл или SMS плащане на такси и по никакви поводи не искат лични данни от дебитна или кредитна карта за доставки. Дължимите суми, които регулярно, законно се дължат към Български пощи, се плащат в пощенската станция при доставката на пратката. Всичко останало е опит за измама. Документ за самоличност също се предоставя на място в пощенските станции, когато си получаваш пратката. Всичко различно е опит за измама. А ето какво ще видите в следващите минути. Сигнал за незаконен строеж в центъра на Петрич. Какво правят институциите по въпроса? Концесия за добив на инертни материали застрашава археологически обект, минерални извори и защитени животни. Къде в Сандански поставиха такива невероятни къщички с книжки? Разказваме днес. А днес нашите екипи са в Петрич, Велико Търново, село Пателеница, Бургас, Сандански, Пловдив, село Стамболово и Варна. Наживо предават Зорница Илиева, Елиана Цунова, Роман Сушков и Нивелина Нягова. Зорница и Елиана са в момента на линия. Здравейте, Зори, най-напред към теб. Здравейте от Велико Търново. Днес ще отворим дебата. Ненужни или спасяват живота легналите полицаи, особено комбинирани така с пешеходни пътеки. С пътни експерти и автоинструктор ще говорим за това. Искаш да кажеш, че ще има единен стандарт и в цяла България. Така наречените легнали полицаи ще изглеждат еднакво и ще се усещат еднакво. Не, не вярвам в това. Елиана, към теб. Макар че и Зорница иска да каже. Здравей, Мариана. От април 56 лекарства за сърдечни заболявания ще станат напълно безплатни. Ще доведе ли това обаче до по-ефективно лечение на тези пациенти? Разказваме след малко. Благодаря ви, Зори. След малко ще си доизкажеш това, което искаше да кажеш. Преди малко започваме сега с проблем по ваш знак. Мъж от Петрич ни сигнализира за незаконен строеж на метри от центъра на града. Проверка на ДНСК е установила нарушение още преди една година. Но строежът в имота продължава и днес. Защо институциите са допуснали да се строи въпреки нарушенията, разказват Аксения Ангелова и Анатолий Костов. През 2022 година в съседния имот на Йордан започва да се строи жилищна сграда с допълнителна постройка. Въпреки полученото разрешение за строеж от главния архитект на община Петрич, Бойко Котев, Йордан и неговите съседи са убедени, че не са спазени необходимите отстояния между сградите и това драстично стеснява улица Беласица. Тази допълнителна постройка нарушава габаритите, нарушава отстоянията от съществуващите сгради и от тази, и от моята, при което ние не сме информирани и я няма в, никъде в застройката. Като тук има инфраструктура по тая улица, ако се наложи да влиза нещо, багер, тежка строителна техника, няма как да влиза тук.
Следват няколко жалби до общината в Петрич, а отговорът, който получава Йордан оттам, е, че са спазени всички изисквания и констатирани нарушения няма. Междувременно се сменят три фирми по строителен надзор на сградата без ясна причина. Случайно архитектът направил проекта, случайно надзора не видял несъответствието, случайно кмета не видял несъответствието. Всичко е случайно станало и случайно се получи един случайен обект. Мъжът не се отказва и пуска жалба до Дирекцията за национален строителен контрол, откъдето назначават повторна проверка. Тя обаче установява несъответствие в подробния устройствен план, което до този момент изглежда, че всички институции са пропуснали. Точно при проверките е констатирано несъответствие между строителните книжа, скицата виза за проектиране и подробния устройствен план. Това е един незаконен строеж с протокол от повече от година на ДНСК, който обаче е четвърта категория строеж. Кметство Петрич отказва. До сега няма реални действия за спиране на незаконното строителство. От общината в Петрич казаха, че случаят е отнесен към прокуратурата и не желаят да коментират. А от окръжната прокуратура в Благоевград отговориха, че въпреки констатираните нарушения, проверката е прекратена, тъй като е сезирана твърде късно от ДНСК и сроковете за оспорване на разрешението за строеж са изтекли. И докато Йордан все още се надява отговорните институции да си свършат работата, строежът на улица Беласица продължава и към този момент. Става все по-приятно и все по-приятно. Вече виждате, пълна свобода имат всички да правят каквото си искат без последствия, поне съдейки по случая, който видяхме току-що. Преминаваме сега към пътна тема, която засяга всички шофьори. Министерството на вътрешните работи и на регионалното развитие подготвя нова наредба за поставяне на така наречените легнали полицаи. Те вече ще са доста по-ниски и ще трябва да ги преодоляваме с максимум 20 км в час. Към момента тези така възвишения, е позволено да са до 30 см над земята, а скоростта за преминаване през тях е между 30 и 50 км в час. 30 см е доста, за да минеш през колата си през тях. И то, особено пък с 30 км трябва да спреш, според мен, за да минеш това разстояние. Дали промените ще доведат обаче до по-малко инциденти и по-малко счупени коли на пътя? Мненията на експертите и шофьорите събира Зорница Илиева сега. Включваме на живо от Велико Търново. Зори, здравей! Да, здравейте пак. Не можах да се изкажа преди това и да ви кажа, че ние по този начин отваряме обществения дебат, защото тези промени, които се гласят, сега са стигнали до нивото на обществения дебат. И ето, ние го започваме сега в ефира на България в 60 минути с пътния експерт и състезател Калин Стефанов и с автоинструктора и отново и шампиони са двамата екстремни шофьори. В каква дисциплина? В дисциплината Гимхана. Гимхана и вие също. Красимир Йорданов, инструктор. Здравейте и на двамата. Да започнем този дебат. Кажете си вашето професионално мнение. Започнахме го още по телефона, докато гласихме тази тема. 30 см до сега височина, вероятно ще се приема между 8 и 13 см. Ако това не ще случи 8 см, някои хора от сега казват, обезмисля се цялата работа, няма да се усеща. Какво е вашето мнение? Точно така. Според мен от 8 до 13 см е крайно недостатъчно. Доста ниски са, както виждате, налегналия полицай зад нас. Той е доста нисък и почти не убива скоростта на автомобилите. Да, а вашето мнение? Не смятам, че е по-добре за автомобилите, но не толкова за намалянето на скоростта. Реално, защото кой по-голям легналия полицай, естествено, че повече са намалили скоростта. Другото, което и то проблема не е само в легналия полицай, проблема е в сигнализацията на легналите полицаи. Не ги сигнализират някой на време, сигнализират ги след време и там се получават инцидентите, като някой не очаква, защото много шофьори карат рутинно, без да обръщат внимание на знаци, налегнали полицаи, като го видят в последния момент, скачат на спирачките, ако при недобра дистанция и прехлъзгав път,
се получава удар отзад. Да. Ето ние тук сме застанали, не случайно си избрахме с пътните експерти на тази улица в Велико Търно. Тя е много натоварена и много стръмна. Един дълъг баир, като се пуснеш отгоре и си по инерция правиш тук посред на улицата една хубава скорост и изведнъж 3-4 поредици от... Те са издигнати пешеходни пътеки, по-скоро ми се струва. Това е някакъв комбиниран вариант, нали така? Как да я внедрим в този дебат? Има ли смисъл това нещо? След като тя е пешеходна пътека и без друго шофьорите... Това допълнително да си го направи. Да, по-добре, защото те така ли иначе ще намалят залегналия полицай. Тоест, че и за пешеходците ще е по-добре. Сега, той колегата, докато говорим, ще показва. Сега вече става и час пик тук. Има и училище, голям хипермаркет. Ето, виждаме колите. Карат си силно. Бързичко карат, според мен, на 60-20-30 км и си стигат до пешеходната. Ако имаше тук един висок легнал полицай, особено в тъмното, би ги изненадал, ако не знаят, ако не карат на позната улица. Ако не е сигнализиран, няма знак и няма маркировка, ще ги изненада, да. Неприятно. Могат да идат на срещната? Могат, да. И ако при не е добра подготовка на шофьора, като не очаква панически да скочи на спирачките, може да стане инцидент. Може да стане инцидент. Сега ще добавим и още мнения по темата на още експерти, хора, които са зад вулана. Вижте в следващия репортаж. Шофьорите във Велико Търново категорично подкрепят промените в наредбата за така наречените легнали полицаи. Те са на мнение, че неравностите са задължителни и помагат за ограничаването на инцидентите, но в същото време височината им създава проблеми. При автомобилите с големи джанти, с спортно качване и тези, които са по-ниски, нали, трябва да се внимава повече, по-бавно да се минава, защото нали, може да се повредят джантите, колата, брони, опират и просто трябва да се минава по-бавно. Каквито и да бъдат легналите полицаи, ние със сигурност ще трябва да намалим, но със сигурност, ако са по-ниски, щетите за колата ще са доста по-малко. С 10 км в час минаваш, да, се чуват гарнета как стържат. Мисля, че наистина трябва да се намали поне наполовина, но също не трябва да се минава с голяма скорост. Трябва да се минава нормално, с ограничение на скоростта, както си е в градски условия, също извън града, също трябва да се кара нормално. Автоспециалисти и автомонтьори обаче казват, че освен по-ниски, изкуствените неравности трябва да са и по-добре обозначени. Всичко са иди там. То така е, те са слаба. Сега добавяме още по темата и това, че на някои места в други градове, в Търново не съм го виждала. Точно тук маркировката е изключително важна. Има и допълнително червени, така като линии сложени, някои пъти гумени, пластмасови. Да, това има ли значение? И ваши примери. Пътувате, вие сте състезатели, специалисти зад вулана. Карате сигурно с по-различна гледна точка. Виждали сте нещо фрапантно и в двата случая, като добър и като лош пример? Ми да, смятам, че е по-добре. Привлича някакси вниманието. Червения цвят също. Другото, което аз според мен, ако и жълто, ще е още по-добре. Ама жълто се преплита там вече с временната маркировка, което не е окей. Но червеното някакси изпъква бялата маркировка на нея. Вас да ви попитам нещо много важно. Тук пак да кажем, говорим за пешеходна пътека повдигната, но за легналите полицаи специално. Аз също съм виждала на много места по селата, например, много издигнати тея легнали полицаи. Наистина почти трябва да спреш и ако караш по инерция, това наистина би създало риск. Да, точно създава доста големи рискове от тази гледна точка, че водача отпред, ако много късно види легналия полицай и в последния момент скочи на спирачки, този отзад няма толкова голямо време да реагира и може да стигне до инцидент. Да, въпросът е, че от една страна създава риск, обаче от друга страна убива скоростта. Къде, какво трябва да се направи, за да няма риск, но да остане той стоп за шофьорите? Особено по селата в Равна улица, вечер по тълма си караш с 200. Виждали сме го много често. Да, виждали сме ги тези феномени. Трябва да се намери компромисен вариант, да не е крайно висок да се минава легналия полицай с 10 км в час, но и не трябва да е много нисък, за да може с 60-70 да се премина. Трябва да се намери компромисен вариант около 30 км в час. Пътувате много в чужбина и двамата. Виждали ли сте там как е решен проблема? Нещо, което да кажете, това в България искам да го видя, той е легнал полицай. Има ли там такова нещо? Да, в Германия точно съм виждал
след отразителна маркировка навсякъде и предупредителни знаци от 100 метра преди легналия полицай и 100 метра, 70, 50, 30, 20 или няма как да не го видиш. Хем плавно да намалиш, да. Това да бъде стандарт за цялата държава. Да, да. Ето един дебат, който сега започна. И също искам да кажа, че днес, докато работихме по темата, разбрах и да добавя, че навсякъде, може би, тези разминавания в един град, така в един друг, във всички общини решават тази маркировка, включително легнали полицаи, повдигнати пешеходни пътеки, с комисия, в която имат представители на общината, на полицията и на пътната агенция. А ние сега събрахме мнението на експертите, а може би наистина добре да има единно и навсякъде в държавата да е така. Най-добрия вариант. Това е от нас. Разбира се, защото тези неравности по пътя ти като шофьор ги възприемаш и чисто интуитивно. И когато пред тебе има такава неравност, ти имаш някакви очаквания за нейната височина. Така че легналия полицай в Търново трябва да е като легналия полицай в София, за да не стават изненади и да не е неприятно. Знаци според мен, ето сега да си кажа мнението на пътен експерт в кавички, знаци според мен не обозначават добре тези пътни неравности, защото толкова е тъмно на много места в България, че ти не можеш да видиш знаците, трудно ги виждаш, но ако са оцветени в еднакъв цвят всичките неравности, унифицирано в цяла България, тогава наистина ще е ясно и хората така ще ги виждат отдалеч и ще могат да им реагират чисто като шофьори. Иначе да, трябва да са по-ниски, не трябва да намаляваш, да спираш, за да ги преминеш, трябва просто да намалиш. Така че наистина полезен дебат отворихме в предаването днес и да се надяваме, че ще продължи в по-широк, така, сред по-широка аудитория. Сега към друга тема. Добив на инертни материали застрашава археологически обект, също минерални извори, както и защитени животни и птици. Става дума за местността Елидере, край пазарджишкото село Паталеница. Започнала е там процедура за концесия за добив на такива инертни материали. Обаче природозащитниците протестират и алармират, че под заплаха са включително светилището на Асклепий и Баткутинския манастир. Разказва Таня Кабурова и операторът Осман Маджиров. Три фирми имат интерес за добиване на инертни материали в местността Елидере край Паталеница и Ветрендол. Парадоксът е следния. Разбирате ли, от една страна археологическия музей в Пловдив прави изложба на най-голямото светилище на Бог Асклепий. От друга страна, концесионер иска върху това място да копае. От трета страна, съществуват изключително редки същества, които имат тук колонии, визирам за костенурките, и за които Европа отпуска милиони. И от четвърта страна, някой ще се облагодетелства не от това, че ще отпусне Европа милиони, не от това, че има археологически обекти, а от това, че той иска да изкарва баластър, чакъл и подобни материали. Продължаваме да сигнализираме пак институциите с писма и с искания, просто да вземат мерки, да се самосезират, за да не се унищожи цялото това нещо, защото тук е един прекрасен район. Една от фирмите е изпратила писмо до историческият музей в Пазаджик с искане за становище за наличието на археологически обекти в землището на село Паталеница. На нас не е ясно, че там има страшно много археологически обекти в този район на Паталеница и на Ветрендол. Районът е наситен на археологически обекти, но в крайна сметка сме длъжни да направим такова теренно археологическо издирване. Ще направим всичко възможно да защитим обектите, които се намират там. За да запознаят жителите на Паталеница с риска от работата на кариери в землището на Елидере, от сдружение Къркария инициираха общоселско събрание. Това няма да го допусне обществеността. Тук живеят вече много хора, разумни хора. Всеки е тръгнал с някаква идея, тая цялата родопска яка да се развива. Това са свещени места. Какво ще търсят тия хора тук? Няма никаква логика в това. Аз смятам, че това е нещо, което е недопустимо. Трябва всеки един жител на селото и на района въобще да се позаинтересува малко по-сериозно, защото за мен това е една огромна заплаха за всички нас.
Предстои да бъде изготвено становище на Регионалния исторически музей в Пазаджик за наличието на археологически обекти в местността, след което Министерството на енергетиката трябва да вземе решение дали да разреши концесия за добив на инертни материали. Ами хубаво да мисли Министерството, защото, нали знаеш, един път круиш, един път режеш, няколко пъти круиш преди това. Малко префасонирах тази поговорка. Ето какво още ще видите. Какво решиха институциите за съдбата на котарака Жоро, който живее в Пловдивската библиотека? Собственици на кучета от район Северен негодуват срещу състоянието на кучешките площадки в парк Рибница. По тема от национално значение сега. 56 лекарства за кръвно и болно сърце стават безплатни. На практика това са почти всички медикаменти, които се изписват за лечение на заболявания като аритмии на сърцето и високо кръвно. Те ще се поемат изцяло от здравната каса според очакванията от април. Как приемат идеята лекари и пациенти ще разберем сега от Еляна Цанова, която включваме на живо от Бургас. Здравей, Еляна, отново. Здравей, Мариана, отново. Да, точно така. Сърдечно-съдовите заболявания се оказват така една от основните причини за голяма част от смъртните случаи у нас. Дали обаче безплатните лекарства ще имат голям положителен ефект върху всички тези болни пациенти, ще разберем от доктор Владимир Македонски, който е кардиолог. Здравейте! Здравейте! Кажете ни, какъв ще бъде ефекта от безплатните лекарства върху пациентите с болно сърце? Най-напред те точно ще получат тази помощ, от която имат нужда. И най-важно, че всеки пациент ще има достъп без значение от неговия социален статус и финансови възможности. Да, ще се подобри ли всъщност достъпа на тези пациенти до едно по-ранно, ефективно и навременно лечение? Разбира се, че се подобри. По този начин ние ще можем да направим превенция и да намалим сърдечно-съдовия риск, който би могъл да доведе до смъртни и летални случаи. В момента в безплатните лекарства са включени медикаменти за високо кръвно и за аритмия. Трябва ли да се включат и да речем антикоагулантите в групата с тези безплатни лекарства? Какво е вашето мнение като специалист? Моето мнение е, че задължително трябва да се включат, тъй като това медикаменти, които много важни за пациенти, без които също така би могъл да настъпи един леталитет при един пациент, ако не го използва. А те скъпи ли са? Доста са скъпи, особено ако не са по здравна каса, но и по здравна каса за един пенсионер смятам, че е така доста сериозна сума. Като цени, можете ли да ни кажете колко варират? Ами, точно не мога да ви кажа, но около 50 лева. Добре, колеги, предлагам пък сега да чуем и какво е мнението на самите болни и на общопрактикуващите лекари по тази тема. 91-годишната стъматина от Бургас от години е със сърдечно заболяване. Поставена е диагноза аритмия и за това се налага ежедневно да приема лекарства, които да нормализират сърдечния й ритъм. Част от медикаментите, които купува, се поемат частично от здравната каса. Аз на свободници не си купувам лекарствата. Не мога да ходя по комисии, по такива неща, не ми се ходи. И предпочитам да си ги купувам. Колко ви излизат на месец лекарствата? Ами, около 50 лева давам. Аз мога хляб да не си купя, обаче без лекарства не мога. Стъматина споделя, че от април би се възползвала от безплатните медикаменти, за да облегчи бюджета си. Лекарствата са в тежест най-много за възрастните хора, защото младите хора нямат нужда от лекарства и така да е. Фармацевтите също определят безплатните лекарства за високо кръвно и аритмия като стъпка в правилната посока. Със сигурност ще либерализира достъпа на пациенти до лекарства и хора, които досега не са могли да си ги позволят, ще могат да се грижат по-добре за себе си. Така че това е добра инициатива. Има хора, които не могат да си позволят непрекъснато нарастващите цени на медикаментите. Това означава, че пациентът ще бъде по-склонен да се придържа към предписаната от лекаря му терапия и помага както на себе си за лечението, така и помага на лекаря да успее да постигне
желаните резултати. Според личните лекари ще се прекрати практиката с така наречения медицински туризъм в страни като Турция, откъдето пациенти купуват лекарства на значително по-ниски цени в сравнение с тези у нас. Да, наистина дано да бъде така. Цените да бъдат по-ниски, отколкото тези в чужбина и да има повече безплатни лекарства за тези болни хора. Сега продължаваме разговора с доктор Македонски. Кажете ни, вие имали ли сте случай на пациент, който не изпълнява терапията си заради липса на финансови средства? Да, разбира се, имахме и такива случаи, въпреки че са единични. И в такъв случай опитваме се на пациент да намерим някаква альтернатива. Може би тази альтернатива не е оптимална за него, което крие известен риск, но има такива случаи. Да, каква е точно тази алтернатива? Щом не може да се позволи купуването на тези лекарства, вие какво правите в такъв момент? Ами, мъчим се да измислим някакви подобни медикаменти, които до някъде да покрият неговите изисквания, или в другия случай да потърсим някакви дарения за такива пациенти. Да, имате ли яснота как вече ще се изписват тези безплатни лекарства на пациентите? На този етап нямам тази яснота, но до сега подобни неща се процедираха по два начина. Или по специален протокол, или класически начин. Пациент отива при специалист, специалист му изписва медикаменти по здравна каса в амбулаторния лист или от лечебно заведение в епикриза. С тези документи пациент отива към личния лекар, GP. GP вече изписва нещата по здравна каса, като подава по електронен път към аптека нещата. Тук говорим повече за по-възрастни хора, които най-често страдат от такъв тип заболявания. Има ли обаче, вие като специалист, забелязвате ли ръст на млади хора, които страдат от сърдечни заболявания? Да, има и млади хора. Особено станаха нещата по-ярки след преболедували хора от COVID-19. И дали това свързано от някакво психическо натоварване или генетично обременяване или самите последици от вируса, но има някаква такава вълна. Има обаче и такива млади, които пренебрегват, да речем, високото си кръвно налягане и не предприемат нищо в насока пиене на изписаните медикаменти. Какво ще ги посъветвате? Когато има високо кръвно налягане, важно един пациент да го стабилизира. Ако имате такова, задължително потърсете консултация с специалист, който да ви каже какво трябва да направите и дали е възможно да бъде излекувано без медикаменти. И за финал, нека да ни кажете, имате ли информация каква е смъртността на хората с сърдечно-съдови заболявания у нас? Да, според статистика от 2017-2019 година, на 100 000 човека в България падат 160 човека, които под 65 години с преждевременна смъртност. На първо място ли сме в света? Да, за съжаление, България според тази статистика на първо място в Европа. Много ви благодаря за този разговор. Дано така новите промени окажат своя дългосрочен ефект върху всички болни с сърдечно-съдови заболявания. Благодаря ти, Елиана, и да върнем към думите на лекаря. Нека опитат хората, които имат проблеми от такъв тип с колебащо се или високо кръвно, да опитат първо природни средства, билки, начин на хранене, сваляне на килограми и тогава да прибегнат до лекарства, защото тези лекарства не лекуват проблема. Те просто потискат високото кръвно и да, спасяват живот в този случай, когато не може по друг начин да бъде овладян проблема. Елиана, благодаря ти много за това пряко включване. Сега продължаваме с един добър пример за просвещението на нашите деца в най-ранна възраст. Чудна библиотека на открито си заформиха в една детска градина в Сандански. Деси Малинова и операторът Иван Терзиев разказват за нея, показват следващия репортаж. Колективът на детска градина Радост предложил на родителите да изработят къщичките. Те пък от своя страна приели идеята с голям ентусиазъм. Приехме я с голям интерес и вълнение, особено децата. И мисля, че се справихме чудесно. Имахме помощ обаче от моя баща, дядо му. Той я направи. С подръчни средства и мисля, че му се получи доста добре.
Инициативата за пълненето на къщичките с книжки е на децата. Те сами носят всеки ден, обновяват къщичките, носят нови книжки, които даже помежду си разменят, когато разглеждат на двора. Къщичките имат различен дизайн и са изработени от разнообразни материали, което също провокира интереса на децата. Вече са поставени 6. Въображение. Така ни хрумна за изработката около 3 до 4 дни. Не плътни след работа. Много ни хареса и най-вече на децата много им хареса. Затова я направихме така, малко по-различна и по-странна от нормалните къщички за книги. Има голям интерес, опитват се да разпознават буквите, които са им по-познати, опитват се някои от големите групи, естествено могат и да четат отделни думички, така че интересът е много голям. Тук сме една малка част само от родителите, но всички приеха много радушно идеята, поне специално, нали, за нашата група. Веднага, когато така двама или трима подеха инициативата, се включиха много активно в избора на къщата, в самата инициатива, нали, за поставяне, а пък децата още повече. Те са просто бяха толкова развълнувани, че всяко, поне моите деца, подбираха книжките, слагаха в чантата, връщаха, нали, така че да попълнят колекцията в къщичката и да могат да четат, да разглеждат, да си прекарват прекрасно времето. Пример, който даваме ние като родители, госпожите, най-вече работата трябва да бъде съвместна, за да се получи затворен кръг, децата да има какво да видят и просто да се научат да предават нататък. А моето дете от край време обича да разлиства книжки. Все още не сме добре с четенето, тъй като е първа група, но използва всяка свободна минута, за да разглежда книжките, които съм и набавила, и ходи с ентусиазъм на градина. Едва 2 седмици след поставянето на къщичките за книги в детската градина, родителите вече отчитат положителното въздействие върху децата, които ежедневно искат да попълват библиотеката на открито. След малко включваме на живо Роман Сушков и Нивелина Нягулова. Ето ги и тях, колеги. Здравейте! Леле, какви цъфнали цветове, Романе, за теб, за кайсиите ще става дума, наистина като в цъфнала японска вишна, в такава действително сега ни прехвърляш. За добро ли е това обаче? Да, много е красиво. Много е красиво, но и тебе ще те поправя, Мариана. Праскови са това. Аз първо помислих, че са череши. Колегата помисли, че е нещо друго. Добре, да. И тази година престъпно рано цъфнаха овошките. Ще има ли някакви лоши последствия? Може ли да има такива? Ще ядем ли предимно вносни плодове вместо български? След малко наживо от село Стамболово, община Сливополе, област Русе. Те престъпно рано цъфнаха, но той престъпно топло е времето, така че не са виновни. Да ги уневиним прасковите, Романе. Иначе градски хора сме личини, не разбираме изобщо от това как цъфтят плодните. И към Нивелина, която с други неща ще ни занимае днес. Здравей! Здравей, Мариана! На прага на голямото пролетно почистване община Варна извозва едрогабаритни отпадъци. Къде варненци трябва да оставят тези едрогабаритни отпадъци и какъв е графика на тяхното извозване, разказваме след малко. Преди всичко това обаче, което ще е много интересно, благодаря ви, колеги, за съдбата на един котарак, който развълнува цяла България за нула време. Понеделник ви разказахме историята на котарак Георги, който живее в Пловдивската библиотека Иван Вазов. Имаше сериозен казус. Директорът беше издал устна заповед да не бъде допускан вътре. Човека не е лош, но е имало оплакване от посетителите, затова е бил принуден така да разпореди: не го пускайте този котарак. От РЗИ заявиха за БНТ, че здравните власти нямат отношение по казуса, което е добре, защото веднага щяха да издадат някоя забрана и Жоро или Гошо щеше скорострелно да бъде изхвърлен от библиотеката. Според Българската агенция по храните, в законодателството няма разработен регистрационен режим за животни в обществени сгради. Това също е добре. Така че майко Тарака минава между капките. Според специалистите, Гошо е безстопанствен, а контролът върху безстопанствените животни е на общината. Междувременно социалните мрежи вече се организира протест в защита на Котарака. Екипът ни в Пловдив по темата. Ветеринарният лекар, който е търсен за съдействие от служителите на библиотеката, откакто те се грижат за котарака Гошо, е категоричен, че животинчето с нищо не заплашва посетителите. Котаракът е кастриран. Котарака се обезпаразитява редовно, както за вътрешни, така и за външни паразити. Полагат
оптималните грижи за него. Освен с лошия си пример това, че спи по 20 часа на ден, което ни кара да му завиждаме, с нищо друго не заплашва спокойствието на околните. Ветеринарият казва, че смяната на местообитанието се отразява негативно на състоянието на животните. За всяко животно, независимо на каква възраст, просто в различни степени, едно подобно преместване е стрес. Котарака живее там близо година, той се чувства сигурен и защитен. Лавината от съпричастност и грижа за съдбата на котарака продължава да расте. През социалните мрежи дори вече се организира протест в негова защита. Аз смятам, че жалко трябва да си остане там да живее. Надяваме се да се вслушат в здравия разум и в волята на обществото, всички от които зависят. Директорът на библиотеката днес не отговори на многобройните ни обаждания. Преди минути стана ясно, че дирекционният съвет на библиотеката е взел решение. Драматична пауза. Котаракът Гошо да остане в сградата и е определил служители, които ще се грижат за него, за да има ред, за да се гарантират ветеринарно-медицинския му статус и санитарните норми. Официално съобщение е това, затова ви го чета така официално. Съответно, протеста в защита на котарака се отменя, спасение за съжаление на всички онези, които не са много явно и не допускат друга живинка до себе си. Жалко за вас. Сега, по друга тема от национално значение. За поредна година овощните дръвчета цъфнаха много рано. Цветове се появиха още в края на февруари. По традиция най-нетърпеливи бяха кайсиите, макар че сега ще стане дума за праскови, както разбрахте от Роман преди и малко. Има ли рискове за реколтата и за овощарите? Той ще ни каже сега. Романе, праскови, кайсии, череши, красотата, никой не може да спори по въпроса, е невероятна. Всичко от това, което изброи, има моя събеседник, с него ще говорим след малко, имат общо 700 декара различни плодни насаждения. Наистина много рано цъфнаха тази година овошките. Аз бях изненадан, че в средата на февруари вече е имало цъфнали кайси и даже те са прецъфтели до края на месеца, но сега повече ще ни разкаже Синан Вейсал, който е член на управителния съвет на браншова камара плодове и зеленчуци. Здравейте! Добре, какво значи рано? Кога е нормално да цъфнат тези дървета? За нас е нормално, когато вече няма рискове от слани. Сега, преди 5-6 и повече години, цъфтежа нормално за Северна България е почвал някъде след 20 март, до към 8, до към 10 април. И тогава вече вероятността да бъдат поразени цветовете или завразите е много по-малка. За съжаление, последните няколко години става тенденция заради топлите зими, цъфтежа при костилковите растения, специално кайсия, праскова, нектарина и череша, да настъпва доста по-рано. Втора поредна година ние имаме цъфтеж на ранните сортове кайсия между 20 и 25 февруари. Така, добре, кои са най-големите рискове? В момента казахте студове, но предстоят все пак април, май, ни пролетни месеци. Най-големият риск, който е в момента, който ни заплашва, са така наречените повратни студове, които са характерни за нашата страна. Тоест, това са едни слани, които падат след известен период на топло време, рязко падат температурите и имаме сутрин слана или, не дай си Боже, още по-голям студ. След това вече пък идват рисковете с градушки и бури, така нататък. Дай Боже това да не се случи. Какво се случи миналата година? Някои от производителите отчитаха 80 и 100% загуби. Миналата година пак цъфтежа беше много ранен. Почна на 22 февруари и общо взето при всички култури, овощни култури, цъфтежа приключи някъде около 15 март. Края на март, минус 10 градуса и съответно 100% пропаднали. Загуби отчитате, обезщетения получихте или поне? Получихме, да. Да, добре. Сега, нека да поговорим малко за, бих казал, не много радостната съдба на овощарите в България. Страшно много неща си казахме, нямаме много време, но какво е положението, в какви рамки сте вкарани в момента, какви проблеми имате, бюрокрация, нелоялна конкуренция? Освен на климатичните предизвикателства, пред нас има и пазарни предизвикателства и също така и ресурсни предизвикателства. Какво имам предвид?
Ние бяхме поставени на едно ниво с много по-развити държави в това отношение, влизайки в Европейския съюз. Последния програмен период на нас не се налагат и много по-голям контрол и много повече административни изисквания, за да може да си получаваме субсидиите. И оттам нататък вече влиза една стока от трети държави, при която тя се произвежда при условия, които са много по-назад от нас, от изискванията към нас. Защо е така? Ето, например, една съседна Гърция. Какво е по-добре уредено там в сравнение с нас? Сега, от гледна точка на контрола и изискванията за производство, гърците са долу-горе на едно ниво с нас, но те имат много по-добра развита инфраструктура. При тях сдружаването е много по-напред. Имат достъп до веригите. Държавната политика им е целенасочена и е дългосрочна. Искате да кажете, че тук малко държавата отсъства или ако присъства, по-скоро ви пречи, ограничава или нещо такова? Нямаме последователна политика за сектора. Това не е проблема. Всяко ново правителство, идвайки, си дава приоритет на негови си неща и в един момент единия казва едно, втория казва второ, третия трето и така накрая нямаме. Така, добре. Сега да се върнем отново към опасностите. Казахте, че вече са опрашени кайсиите. Тоест, че има завраз, така ли се казва? Да, при повечето сортове вече кайсията е към края на цъфтежа. Беше хубаво времето, една седмица слънчево, пчелите работиха и за сега всичко е наред. Работиха, да. Добре, значи да са живи и здрави пчеличките. Сега, ще ми се да попитам за сортовете. Аз ще си позволя да кажа един свой личен опит, да споделя. Цялата къща замирисваше на кайсии преди 20-30 години, като занесеш 1 кг плодове в къщи. Къде са тези кайсии? Тя ги има, обаче ги ядат румънците. Разкажете повече за това. Защо? Ами, защото основният регион, в който се произвеждат кайсиите, е много по-близо до Румъния. Прави впечатление, че междувременно румънците са фенове на българските плодове. Нали, не само кайсия, праскова, нектарина и череша също така много големи количества вземат. Освен това и много сме по-близо. Ние сме на 70-80 км от Букурещ, 100. Спасява ви румънския пазар? Да. Те ни спасяват. Добре, има ли неща, които трябва да се решават спешно в вашия сектор и много важно? Казахте, че е трудно да се сдружавате, а това е един от изходите. Българина не ще се сдружава в кооперации. Да, имаме пречки. От едната страна са пречките, които са в мисленето, начина на мислене на нашите производители. От друга страна пък има много големи нормативни пречки, които ни пречат да се сдружаваме. Така и последно, много накратко. Търсите си работната ръка извън русенския регион. Много е трудно с работниците. И това е. Това е най-сложният ни проблем към момента, към днешна дата. Нямаме работна ръка. Сериозно? Така. При никакви условия? Много трудно се намира и тя, ако я намерим, тя е много ниско квалифицирана и не винаги върши работа, за която я наймаме. Добре, с едно човешко пожелание да завършим това включване от дъждовната градина в село Стамболово. Какво искате? Природата е благосклонна тази година към нас. Да нямаме студове, да нямаме катаклизми и нека да това имаме плодове. Е. Присъединявам се, дай Боже, да е благосклонна природата, за да има все пак хубави български плодове. Да, и пчелите, и те да са активни, и тях да ги помолим. Нищо от това обаче не е от компетенцията на институциите в България. Така че, наистина, природата винаги е благосклонна към нас, защото сме нейни деца. Романе, благодаря ти и продължаваме след минути. Наближаването на пролета някак естествено започваме да поразчистваме домовете си, таваните си, мазетата си. А с това и изхвърлянето на едрогабаритни битови отпадъци, като шкафове, дивани, маси, матраци, започва. Във Варна вече е обявен график за извозването на тези непотребни вещи. Къде и какво е позволено варненци да изхвърлят, ще разберем сега от Нивелина Нягулова, така че отворете си ушите. Варна. Здравей отново! Здравей отново, Мариана. Така е, днес ще бъдем изключително полезни в това пряко включване и с информацията, която ще дадем. Както каза и ти, наближава пролета, започваме да разчистваме. Не знам как е при теб, но аз всеки път се учудвам колко много непотребни неща успявам да изкарам всяка пролет от моя дом. Така че е важно да знаят варненци
сега къде да изхвърля тези едрогабаритни отпадъци. Ние се намираме на една площадка, която се намира в близост до контейнерите за отпадъци в центъра на Варна. И това е мястото, където хората могат да оставят своите едрогабаритни отпадъци. Ако искат да си сменят масата, столовете, дивана, нови секции да си купят, това е мястото, където могат да ги оставят. Сега, преди да започнем разговора с експерт от община Варна, който да ни разкаже за извозването, много ми се иска да чуем първо хората, които записахме днес, дали знаят къде и как да изхвърлят тези едрогабаритни отпадъци. Нека да ги чуем. Къде трябва да си изхвърлят едрогабаритните отпадъци, знаете ли? Може би аз не съм наясно. Съпругата ми е наясно. Ами аз знае, обаче няма място къде да се изхвърлят. Ето как ги изхвърлят хората всички там. То по принцип така трябва да е доказаните за смети и общината минава да ги събира. Имало ли е тук такива едрогабаритни отпадъци? Ами от време на време има, обаче минават, ги прибират, не знаем и кога. Според мене трябва да има някакъв ден или там определен ден, така поне се мисля. Вторник мисля, че ги събират и е хубаво. Примерно в неделя да се оставя, че да могат да се приберат по-навреме. Да, сега предстои пролет, започват ремонтите. Да, почват, то постоянно има. Сега по някаква случайност няма нищо, е чисто. Там е работа, че не знаем и ги оставаме и тук по на това, на казаните. Ги поспираме. Да, там трябва да ги оставите, да. И минава камион, че да ги събере. Да, там ги оставяме. Но инак не му е мястото тук на Буклука. Не му е мястото. Сега все пак хора живеем. Така, едни знаят, други не знаят. Някои пък разчитат на своите съпруги да им кажат къде да изхвърлят едрогабаритните отпадъци. Но всичко свързано с това сега ще разберем от Елка Апостолова от община Варна. Да ни кажете първо това пролетна кампания ли е или тук говорим за нещо, което се прави така или иначе регулярно от общината? Първо искам да кажа, че от 2021 година община Варна има сключен договор с фирма, която се събира и транспортира битовите отпадъци от домакинствата на живущите на територията на общината. В този договор има такава дейност, която е събиране и транспортиране на едрогабаритни отпадъци. Извършва се през ден за цялата територия на община Варна. Като графиците за събиране и транспортиране на битови отпадъци и едрогабаритни отпадъци, които в случая са непотребните им шкафове, секции, мокети, е публикуван в официалния сайт на община Варна, както и във всички районни кметства. Тоест всеки един гражданин, който смята да сменя меблировката си вкъщи, трябва да влезе предварително в сайта на района, в който живее, или в сайта на община Варна, така, за да разбере кога се събират. Казахте през ден, тоест ако днес се оставят, утре или в други ден най-късно ще бъдат събрани. Точно така. В този сайт, както е поместен графика, има също така оповестени телефони, на които ако има нещо, което не е ясно на гражданите, могат да използват телефона, да се свържат с дирекция екология и всичко ще бъде разяснено. Сега, ние също искам да разясним някои от нещата. Има условия обаче как да се изхвърлят тези едрогабаритни отпадъци. Казах в началото, че това е една такава площадка, която се намира зад контейнерите за отпадъци, но не навсякъде има такива площадки. Сега тук е удобно, може да се изхвърли обзавеждането на един апартамент, но какво могат да изхвърлят и какво не могат да изхвърлят и как да ги изхвърлят? Хубаво е да напомним на живущите на територията на община Варна, че могат да изхвърлят непотребни стари секции, шкафове, но обема на отпадъка трябва да бъде кубик и половина. Хубаво е да знаят, че едрогабаритните отпадъци трябва да бъдат така поставени, че да не са подпряни на съдовите за битови отпадъци, тъй като те се обслужват автоматизирани автомобили и биха възпрепятствали обслужването на съдовете. Тоест, ако някой си разглоби секцията, не бива да ги подпре ето тук на този контейнер. Не следва да бъдат подпряни на този контейнер, тъй като ще възпрепятстват самото обслужване на автомобила. Така, защото идва камион, който няма човешка намеса, вдига, да, изхвърля, слага и така плоскостите ще останат отдолу под контейнера. Да. Така ли? Самото събиране на едрогабаритните отпадъци се извършва, вече казах, по график, между 8:30 и 17 часа през ден.
Така, ако някой решил да прави основен ремонт на дома си и решава да събаря стени, тук вече говорим за строителни отпадъци, тях могат ли хората в чували завързани да оставят тук? За строителните отпадъци е необходимо да се найме фирма, която има за разрешително за извозване на този вид отпадък и да бъде депонирано на депо. Тоест има фирма, която е лицензирана, това не е общинска услуга, така ли да разберем? Не е общинска услуга, те са много фирмите, които също са оповестени на сайта на община Варна, може да се направи справка, предоставят се специализирани контейнери, в които се събират отпадъка и след това се извозва на депо. Аз съм на моменти се чуря къде би могло да бъде сложен такъв голям контейнер, защото тук от паркирани автомобили няма къде да се сложи, но въпреки това правилата са си правила и трябва така да бъде. Има във всяко районно кметство еколози, които дават тези разрешителни и определят местата на разполагане на контейнерите, така че да не пречат на движението на пешеходците, примерно по тротуарите или на пътното платно. Да, това е много важно, да не се поставят на пътното платно, да не се поставят между паркиралите автомобили, да не се поставят на тротуарите, да не се поставят и в градинките, защото вчера, докато разговаряхме с хората и обикаляхме един от районите във Варна, видяхме разглобени секции, които са поставени в градинки, скрити в храстите, изхвърлени в дерета и канали. Нещо, което отдавна трябваше да се откажем и трябваше да спрем да го правим. Още повече от 2014 година, когато беше голямото наводнение в Аспарухово, стана ясно, че тези дерета са изключително важни и не само заради проводимостта им, а изобщо е изключително грозно да си изхвърляме отпадъците в такива отводнителни канали и също така да не го правим и в градинките. Графика за извозване на едрогабаритните отпадъци в община Варна е качен на сайта на община Варна, във всеки един район, на всяко едно кметство също има качен график за самия район. Така че всеки един от вас, уважаеми варненци, които живеете на територията на общината, можете да се консултирате предварително и да знаете кога да си изхвърлите отпадъците, за да може да имате прекрасни, чисти, нови домове и съответно и града ни да бъде също така чист. Чист и красив, да имаме радост за очите, защото този естествен стремеж ни липсва, стремежа към красота ни. Евелина, благодаря ти, показахме го този график на сайта на общината. Сещаме се тук с екипа, че миналото лято показахме един кожен диван, изхвърлен в морската градина в Бургас, ако не се лъжа. Давид Сукнаров там си направи етюд, седна си, кръстоса си краката, нали, на шега, на майтап, но всъщност проблема си е проблем. Това беше напомнянка за Варна, къде и кога да си изхвърля едрогабаритните боклуци. За всички останали е напомнянка да си изхвърляме боклуците, защото Нивелина, аз пък мога да ти кажа, че има някои хора, които забравят да си изхвърлят боклуците и да речем ги складират на терасите си. Например, аз имам такъв случай. Точно срещу мен, така, на прозореца, на къщи, има една тераса с един огромен матрак, който стои там от години. Ясно ми е, че ви прави сянка този матрак лятото, защото изложението е южно, но все пак внася невероятен смут в моята душа. Така че, моля ви, от националния ефир на БНТ, махнете си матраците и векториите от терасите, защото тровите хората с тях. Нивелина, благодаря ти за това пряко включване. Пак не усещам. Четвърта година вече съм в това предаване и не усещам кога изтича този час. Но явно е изтекал, защото сме в края. Един репортаж, който е свързан хем с проблем, за който ни сигнализирате, вие по ваш знак, хем с каузата ни в защита на бездомните животни на България и в подкрепа на хората, които се грижат за тях. Това са те бездомничетата, които купнеят за любов, купнеят за покрив над главата и за храна,
а в замяна дават самите те много любов. Започваме обаче от домашните животни. Зрители се обърнаха за съдействие към екипа ни в Пловдив заради лошото състояние на площадките за кучета в един от парковете в район Северен. Хората настояват опасните съоръжения там да бъдат ремонтирани, защото се случват инциденти. Екипът ни съответно потърси отговор от кмета на района и след подадения от нас сигнал започна проверка на кучешките площадки. А от администрацията обещаха те да бъдат ремонтирани. Ние, разбира се, ще следим и ще покажем резултата. Същевременно, нуждата от пространства за разходка на домашните любимци в Пловдив става все по-голяма. Увеличават се и хората, които избират да осиньовят куче, спасено от улицата. Галена Паскова работи по темата. Две са площадките за кучета в парк Рибница в Пловдивския район Северен. От година вратите на съоръженията са в окаян вид. Затова и собствениците на животни са принудени да разчитат на своята изобретателност. И всеки път, за да влезем, правим следното. Дърпаме, пускаме кучето, защото няма как да се справим. Нали? Правим така и почваме да се мъчим максимално. Тези допълнителни елементи, вие ли сте ги слагали? Принудени сте били, може? Това сме ги слагали ние, принудени сме били, защото точно тези малките веднъж избягаха. Наложило се да гонят кучетата бегалци през натоварения булевард. Затова сега използват за преграда дори кож за смет, който да спира по-големите животни. Затрудненията всеки ден стават все повече и повече. Кучета бягат, случва се пък други, които са агресивни, да влезат вътре, да стане беля в клетката. Почти не минава ден без някаква ексцесия. Заради въпросната врата. За да влязат или излязат от площадката са нужни поне двама. Един да държи кучетата, друг да се бори с вратата. Трябва да има специално човек, портиер, който постоянно да отваря и да затваря. Който няма сили да се бори с останките от вратата, ползва другата площадка. Само че там, вместо дръжка и резе, на входа го очаква клечка. Ние ще ви затворим с клечката. Добре, добре. Как става? Става ето по този начин. Това е най-безопасната клечка. Да. На нея разчитаме живота на нашите кучета да ни избягат по булевардите или да ни оплашат децата в парка. По принцип сме се усетили, че може да се завържим това при всяко влизане, при всяко влизане и излизане, за да мога да си обезопасим самата врата и да сме по-спокойни за нашите кучета. Тоест, не се доверявате само на клечката? Как да се доверя на клечката? На клечка вяра никога. Не. Проблем създават и изчупените съоръжения за игра и пейките, които също са опасни. Имаме бременно момиче в компанията с кучетата, които се събираме тук. Беше се облегнала на облегалката на пейката и тя просто се срути, нали, стресна се, можеше да се удари. Преди време са ми ремонтирали изчупената беседка в едната от площадките, защото под думите им от общината не се отзовали. Организирахме си транспорт, качихме, тя беше в насипно състояние. Заварихме се в един гараж, върнахме се и се циментирахме. Взехме си бетон. За поддържането им. Общината е длъжна, тъй като всеки един тук си плаща данъците за животните, които не са кастрирани. И тези пари трябва да се използват да се подобряват тези съоръжения. От район Северен започнаха проверка на всички 7 кучешки площадки, които са на тяхна територия. При нас в районната администрация до момента не беше получаван сигнал за лошо състояние на кучешки площадки. След вашия сигнал веднага изпратих екип, който направи проверка на място. До края на седмицата ще стане ясно колко средства ще бъдат нужни за ремонта на съоръженията, който трябва да бъде извършен до 3 месеца, обещаха от администрацията. Ние все още чакаме бюджетите да бъдат разпределени към районните кметства. Да, отделили сме средства, които да залегнат за тази година за ремонт на кучешки площадки. Специално тези, които са в Рибница, са в много лошо състояние. Има още една, която е също в лошо състояние и те са ни приоритет. На кучешките площадки в парк Рибница обичайно се виждат породисти животни и такива спасени от улицата. Сред тях е Вайс, която е осиновена от Александра. Намерих я преди 4 години на улицата. Кастрирах си я в даден момент, чипирах си я всичко и си я гледам, обезпаразитявам си я. Освободена съм от данък поради кастрацията, което преди да бъде кастрирана съм си го плащала. Няма значение, че от улицата. Квокото е от улицата. Кучето ми знае 15 команди най-вероятно. Вайс, завърти се. Седни. Покажи баба. Дай лапа. Браво, дай пет. Браво.
Александър Динков също е приютил кученце от улицата. Нямаше как да го оставя просто. Видях го, но и си казах, че сега е момент. Пък и винаги съм си мечтал да имам куче. Колко време сте заедно? От 6 години сме заедно. Слушаме се, разбираме се, плачим, когато останем сами. Работещи закони в защита на животните и глоби за хора, които ги изхвърлят на улицата. Затова призовават собствениците на кучета в район Северен в Пловдив и очакват бързи действия от общинската администрация за ремонт на площадките в парк Рибница. Ех, сърцето и любовта не правят разлика. Порода, цвят, форма, важното е да има обмен наистина на любов, както в случая видяхме тези хора. Чудесни сте. За кастрация и за чипиране, за това се бори нашата кампания Бездомничета, за да опразним приютите в България. Довиждане до утре в 5 без 5, когато е втората акция по кръводаряване от кампанията на БНТ Даряваш кръв, даряваш живот в Благоевград от сутринта от 8:30 до ранния следобед. Още от сутрешния ни блог денят започва, можете да разберете къде да отидете и да дарите. Благоевград и област Благоевград. Дарявате утре!